Скъпи ломчани, заставам пред вас като кандидат за кмет на Лом. Заставам пред вас, защото ме познавате и знаете, че не се предавам пред трудностите. Заставам пред вас като жена и майка, за да поискам помощ и подкрепа за едно ново начало на Лом, защото нашите деца живеят и растат тук. Ние всички, заедно, без оглед на политически цветове, трябва да запретнем ръкави и да се захванем здраво за работа. Да започнем от най-важното за нас самите, да изчистим и подредим дома си, да обновим настилката по улиците, особено извън централната част, да оправим тротуарите и междублоковите пространства, да възстановим детските площадки, да подобрим здравеопазването, да възстановим местата за отдих по Дунава, да изградим рибарско селище, да създадем условия за развитие на водомоторните спортове, за собствениците на лодки и джетове да изградим рампа, да върнем европейският културен облик на Лом, да създадем условия за спорт и върнем славата на нашия град, да направим Лом привлекателен за големи български и чужди инвеститори, но и да дадем възможност на малкия бизнес да се развива и да открива работни места. Има много работа за вършене, но с общи усилия можем рязко да променим облика и атмосферата в нашия град. Аз вярвам, че можем заедно да успеем, защото ме познавате, защото обичам Лом